Нали не може да тичате? Нали не можехте да тичате? Аз наистина не мога да тичам. Гледай, аз пешката не мога да стигна. На каланчета очаквам да видиш 13 км. Няма проблем. И другото това беше, ако той падна това флаг. Просто се появи и мина. За мост. Живи сме. You better run for your life. Но нали идеята беше да не запуши с калпаралнята. И вече след последното бране изглежда горе-долу добре и днеска го залях с кафе. Ама той ли искаше кафето или реши да го почерпиш малко кафенце? Не, просто тръгна колата и аз нещо гледах на телефона и си залях. Пешката даде яко гаси заради това. И седалката на пешката също леко я намаля. Пешката седи. Ники, като слезнем на земен, ще си взем ли кола? Ети, задължително. Аз вече съм я изпил първата. За Кападокия. После седалката става на легло. Да. Галото е станало адски скъпо. И Тони и Мари обаче, понеже са в Тайланд и не са си вдигнали цените на... В БДЖ съм се чувствал, че съм... И че един път, че не съм платил.